Добър ден, уважаеми зрители! Най-вероятно се питате защо съм с маска и ръкавици пред целодневна детска градина номер 27 Славейче. Погледнете на какво разстояние е детската градина и сега ще направим една малка пауза, за да се екипира и оператора и ще навлезе навътре. Имаме, там също има масло. Или каквото е това. Това е точно в почвата. Представи си какво може да се случи, ако някой ретенци мини от тук и падне. Тези проби ще ги занесем в ХИАИ и ще ги тестваме и ще покажем резултатите на края на видеоклипа. Както виждате, тук е посипано с пясък с заличени следи. Хора, вижте. Представете си какво може да се случи, ако някой от децата дойде тук и падне. Насякъде се носи уханието на петролни пари. Той ако мин също е много опасен, може да се срути. Вратата е отворена, така че има пряк и лесен достъп. Нека да влезем и да видим какво има вътре.
Анбест. Отровно, канцерогенно. Всеки момент може да се срути това. Само се огледайте. Приятно е гръмно нещо. Може да изцепам стена и това целия улей е пълен с някаква течност. Виждате ли всичкият този пясък по земята? Това е насипвано с цел прикриване на химични отпадъци. Няма как да е паднал в покрива, както виждате. Влизаме от тук. Всеки нахвърляме химикали. Виж. Ще взема тази тетрадка за веществено доказателство и ще наредя тези буркани, за да се види какви са те, какво има в тях, за да направи снимки. На някои даже няма надписи. Салицилова киселина. Mm.
Метилред. Някаква течност. Няма да отваряме. Може да е опасно. Всички тези ще разопълня. Това беше отворено. Както и това. Колега на провисник. Има още между другото през това. Хора, това не е наред. Искам да ви кажа нещо. Най-страшното, което ще видите, е в следващата сграда. И сега ще отидем там. Тук има някакви надписи и съкръщения по стените. Тихо заразно. Чершак и болница. Хирургия. Отела. Домата. Ще
Само да върваме. Това е до детска градина. Оле. Само да се молим, че децата ми са идвали тук. И се сваля носата. Напускаме бързо тази зала, защото е пълна със стъклена вата. И аз двест. Мястото е изключително опасно, навсякъде има чупени стъкла. След отиване в Хей Добрич, те отказаха да направят анализ на взетите от нас проби. Така че молим нашите мили управници да погледнат сериозно на този проблем, застрашаващ сериозно живота и здравето на децата.